Парламентът не одобри професор Николай Габровски за министър-председател. За гласуваха 113, против 125. Какви са сценариите да имаме кабинет с втория и третия мандат? Ще коментираме сега с нашите гости. Те нямат нужда от представяне, но все пак доцента Борислав Великов, господин Цветан Цветанов и Мехмет Едикме. Добро утро на всички. Добро утро и на трима ви. Да започнем от там. Имаше ли изненади вчера или всичко беше ясно, че няма как този проект кабинет да мине? И господин Цветанов, да започнем и с вас. Президента каза, ГЕРБ заложих на една амнезия у хората. Има ли амнезия у хората? Първо, за всички беше ясно, че този мандат няма как да се реализира, поне по твърдо заявените позиции от парламентарно представените партии. Това, което направих в изборната нощ, когато се провеждаха предсрочните парламентарни избори, тук във вашето студио заявих, че този мандат ще бъде със същият неуспех, както беше април месец 2021 година, когато приключиха редовните избори. ГЕРБ в момента влязаха в една изключително сложна ситуация с инициирането на промени в изборния кодекс и подкрепата, която дадоха, което, разбира се, вече дава политически възможности, както на президента да наложи вето, така също и сега на политическите партии да се упражняват относно изборното законодателство. Но по-важни са темите, които трябва да приемат политиците, и това са приоритети, свързани с плана за възстановяване и устойчивост, законодателството, което трябва да бъде променено, защото към настоящия момент страната ни трябва да получи около 12 милиарда лева, ние ще получим само 2 милиарда и 600 милиона. Всички останали държави от Европейския съюз получиха авансови средства още в началото на тази година и вече започват да си получават регулярно парите по плана за възстановяване и устойчивост. Ние в момента сме в хипотезата, която има в Унгария и в Полша, и вие виждате какви отстъпки почва да прави и Полша, и Унгария в последната една седмица, за да може действително да се отключат възможностите да ползват европейските фондове, защото това е част от тази трансформация, която е за зелената сделка, за иновативния подход, който трябва да има за цифровата дигитализация. И това са неща, които, ако не предприемат правителството действия, мисля, че ще направят много сериозни пропуски и действително парламентът няма да е в състояние да реши проблемите на хората и да подпомогне местната власт. Защото в момента ГЕРБ, по начина по който се държат, и всички политически сили, които са парламентарно представени, те ограничават възможността местната власт да получи съответните финансови средства. И давам за пример една програма, която е за енергийното ефективно саниране, която знаете, че около 1 милиард са предвидени в плана за възстановяване и устойчивост. Тези пари ще отидат до общините, тези пари ще отидат до хората и тези пари, действително хората ще усетят, че Европа е солидарна към техните проблеми и може да се търси някакъв резултат. Доцент Великов, за вас очакван ли беше този резултат от вчерашното гласуване? Защото Деслава Танасова каза, егоизъм и натлък е това, че не се гласуваме пред кабинет. Даже ако човек се самоцитира в вашето студио, това беше предвидено от мен, от вас преди около месец, че шансовете на правителството още с първия мандат са не повече от 10%. Но аз бих свързал моето изказване с това, което господин Цветанов каза. Онези законопроекти, които трябва да се приемат и да станат закони във връзка с плана за възстановяване и устойчивост. Тук бих искал да предпазя колегите от 48-то Народно събрание от прибързаност, тъй като, например, това, което е важно за общините, е свързано и с ВИК инсталациите. По плана за възстановяване и устойчивост ние сме се задължили да направим реформа в ВИК сектора. Има проект за нов закон. И когато човек прочете този закон, а то мина и на обсъждане, макар и много спешно, понеже било трябвало да се бърза, но при това бързане се оказа, че в закона се предвижда насилствено ликвидиране на всички общински ВИК дружества, които са успешни. Което е неправилно. Така не се постъпва. Тоест трябва внимателно да се работи, да не се прибързва, защото вместо да изпишем вежди, ще извадим очи. И в този смисъл, мисля, че е правилно, както сме си и говорили, тези проектозакони за възстановяването и устойчивостта да се приемат, но да не се прибързва. И в тази връзка, господин Дикме, съгласен сте вие с двамата други събеседници, които именно това казват. Плана за възстановяване трябва да е основен фокус, а Продължаваме промяната са категорични. Ще направим правителство на малцинството с 4 основни приоритета. Единият е плана за възстановяване, социален пакет, икономически пакет. Това правилна стратегия ли е? Аз съм съгласен с това, което колегите казаха за необходимостта от промени в тези закони, но липсата на
редовен кабинет не е пречка да се приемат. Парламентът си функционира и със служебния кабинет. Утре могат днеска, утре могат да провеждат извънредни заседания и да си приемат законите. Да, те вчера казаха, ние си имаме правителство, макар и служебно. Това е за нещо много по-сериозно и нещо по-глобално. Така че планът за възстановяване, той може да се приеме от сегашния парламент. Няма никаква пречка, че няма редовно правителство. Тук говорим за липсата на редовно правителство като политически акт. Вчера беше на път, това е политически въпрос. Много жалко едни професионалисти, които бяха употребени, но Бойко Борисов не за първи път показва, че може да използва хората, да ги употребява, след това да ги изхвърля на улицата. Жалко и за тези хора, които дадаха своето съгласие, участваха. Говорите за хората, които участваха в проекто кабинета, така ли? Да, които бяха в проекто кабинета, защото те не са обвързани конкретно с политически партии. Голяма част от тях са професионалисти. Те поеха ангажимента и си дадаха имената, за да функционира един редовен кабинет. В случая грешна беше самата стратегия по изграждането, по съставянето на кабинета. Няма такова чудо експертен кабинет. Има експерти, които участват в едно правителство. Това е съвсем различно. Но във всички случаи кабинета на държавата е политически, защото политически е органът българският парламент. За какво отиваш на избори, тогава да печелиш избори, тогава ГЕРБ, Бойко Борисов на следващите избори да не участва. След като няма да представят кабинет, за какво да участват на изборите? Хората участват на изборите, за да спечелят мнозинство. Редно беше политическия лидер, така както се полага в нормалните държави в целия свят, да поеме политическа отговорност и той може да събере експерти около себе си, с които да създаде един кабинет. Поначало, както тръгна, и всичко вито в една мъгла, всичко вито в една неяснота, в една потайност, е дали не конспирации и така нататък, обявяването им на имената един ден преди гласуването в парламента е грешен подход. В Америка изборите започват една година преди президентските избори, кандидатите са ясни, хората излизат със стратегии. В България ние ще изберем кабинет, който дори вечерта преди изборите е таен, сутринта го обявяваме. Няма такова нещо. Политиците трябва да поемат отговорност и с експерти да изведат държавата от криза. Изненадан ли сте вие за това, че ДПС подкрепи кабинет? Не, не съм изненадан. ДПС и ГЕРБ много давно работят заедно. Това, че Бойко Борисов ви казва, че не се среща с Доган, не е вярно. Аз съм го казал във вашето студио, но и това няма лошо в това. Лошото е това, че те се срещат в ловни хижи по тайно, което създава лош привкус и лоши впечатления. Хубаво би било и е редно тези лидери да срещат публично пред обществото, да кажат за какво си говорили. Защото все пак това са две сериозни водещи политически формации в България. За голямо съжаление обаче и ДПС и ГЕРБ са поставени в изолация от другите формации. Виждаме, че сега БСП само по себе си се поставя в изолация от другите партии, защото това, че сега влиза в едно съглашателство за изборния закон, нали, с другите партии, може да изиграе много лоша шега. Добре, то общо взето каквото станало, станало. Вчера гласуваха, трябва да продължим напред. Втория мандат е в ръцете на Продължаваме промяната. Направо стрелям. Заговори се за името, че жена ще бъде кандидатът за премиер, Надежда Йорданова от Демократична България, защото Продължаваме промяната, казват, ние най-добре работим с Демократична България. Как смятате, възможно ли е да я заложим на жена премиер? Примерно, спекулираме сега Надежда Йорданова. Аз смятам, че мандатоносителят, това е промяната, те трябва да номинират своят министър-председател и това, което да беше казано от колегите, смятам, че трябва да се носи политическата отговорност и тежестта на управленския мандат. Що се касае кой ще бъде, аз смятам, че към настоящия момент няма никакво име, което да е договаряно между партиите, поне това, което знаем публично. Но това, което за мен е по-важно, трябва да се върви към приоритети, които анонсира промяната, че трябва да бъдат приети като законодателни пакети и мерки, които са свързани с плана за възстановяване устойчивост. Защото ако ние не постигнем някакво съгласие по тази тема, това означава, че страната ни ще бъде лишена от тези финансови възможности, ние ще увеличаваме държавния си дълг, ние ще трупаме огромен дефицит, няма да се решават проблемите и когато влизаме от избори в избори, знаете, че винаги има политически пазарлъци за един популизъм, свързан с разходната част на бюджета. Това, което за мен е по-важно, че математическият сбор
който за всички беше ясно, че 115 на 125, както вчера го видяхме с двама отсъстващи депутати, които бяха от тези, които предложиха кабинета. Но виждаме, че сега в момента, потенциално, аз съм убеден, че Възходът ще подкрепи един кабинет на промяната, въпреки техните политически различия, защото трябва по някакъв начин да се обясни защо подкрепиха правителството на ГЕРБ. И по този начин ще заложат евентуално възможността, след това, ако има трети мандат и бъде възложен на Възхода, да може да го реализират под някаква форма да с някаква парламентарна подкрепа. Но ако приемем, че и БСП влезе в някакъв разговор по темата, свързана с състава на правителство, математическия сбор прави между Възхода, БСП, Демократична България и Промяната 110 народни представители, което означава, че трябват още 11, за да имаме 121 народни представители, които да подкрепят едно редовно правителство. Тук вече е голямата въпросителна и аз смятам, че основният политически дебат, който ще се води, за голямо съжаление, ще бъде изборния кодекс, това ще бъде разделителната, а няма да бъдат националните приоритети. Еврозона, Шенген и това, което е свързано с европейските средства. Промяната вече направиха тази разделителна линия, защото те казаха, ако БСП подкрепят сега ветото на президента и отново се отвори дебата за изборния кодекс, тогава ще разговарят с тях за втория мандат. Вижте, Борисов трябва да предприеме малко по-ясен ход, за да може действително да успокои неговите избиратели. Защото в момента това, което каза господин Дикме, за всички е ясно, че ГЕРБ и ДПС в смесените региони, те вече ги възприемат като едно цяло. Затова започват да се явяват и някакви други алтернативи, които да могат да противодействат на тези модели. Това може да стане в местните избори. Местните избори са основното предизвикателство за всички политически партии и всичко, което се случва днес и този дебат, който искат да се води, всичко отива до хоризонта есента на 23-та година, защото смятам, че тази конфронтация, която имаме днес, тази разделителна, която имаме днес, тя се поддържа под една или друга форма от административния капацитет, който има в местната власт и тези системни партии затова имат тази увереност, че ако отидат отново на избори, пак ще търсят съответният изборен резултат, за да могат да формират някакво правителство. Местните избори ще бъдат разковничето за разплитането на този сложен политически възел, който влезе в страната ни в последните две години. И разбира се, тук вече Борисов трябва да предприеме един много нестандартен ход, да се върне към първата си позиция, която заяви само преди една седмица, че ако има наложено вето от президента, то ще бъде подкрепено, защото ГЕРБ Борисов е доведе до състояние, в което тя вече е тотално изолирана. Знаем само, че в вчерашното гласуване получиха подкрепата само на Движението за права и свободи и Възхода, но Възхода знаем, че е един проект, който беше създаден, за да може да запълни вакуума, който се освободи от Има такъв народ. Така че от тази гледна точка доста всичко е... Доста интересна, да, политическа ситуация. Доцент Великов, видяхме в първия мандат доста интересна формулировка. НДСВ като че ли се завръщаше, стари лица, добре познати... В продължаваме промяната да очакваме ли ние такъв по-нестандартен подход и да направим паралел, прочит на първия проектокабинет и какво да очакваме с втория? Сега аз да ви кажа право, бих искал за момент да се върна към това, което колегите Дикме и Цветанов тук казаха. В крайна сметка всички тези политически ежби, свързани с мандатите, те са важни, но като че не са толкова важни в крайна сметка за хората, тъй като повечето, пък и аз изключително, виждаме, че едва ли ще има редовно правителство сега в рамките на това Народно събрание. И че всичко това, което се прави, е като че с мълчаливото съгласие на политическите сили и на президента да се даде време на парламента да приеме важните закони за свързани с плана за възстановяване и устойчивост и бюджета за 23-та година. И тук аз бих апелирал към колегите от 48-то Народно събрание да проявят разум, да не приемат много популистки такива предложения, свързани с някакво увеличаване на минималната работна заплата, което не е обусловено от конкретни договорки с работодателски организации в отделни сектори на икономиката. По-прицелно даване на субсидии, свързани с цената на електроенергията, а не на всеки на калпак, включително и на Лукойл и така, които чак толкова нямат нужда. И в крайна сметка да се използва това време рационално, което ще бъде до местните, не до местните, далече, но до предсрочните избори през март. И да, не е лошо, че се чуват възгласи за възстановяване на НДСВ, НДСВ-2,
което ще донесе, може би, нова енергия, ще се противопостави на някои модели от последното десетилетие. Но нека да видим. Те ще имат конгрес, ще вземат решение. Нов политически играч ги върнаха на сцената. Моля? Нов политически играч, така ги върнаха на сцената. Дали ще бъде политически играч, зависи от конгреса, от решението, от това дали те ще признаят грешки, които допуснаха 2007 година с този злополучен конгрес и разцепването тогава, което причини в крайна сметка краха на НДСВ на изборите 2009 година и въздигането на ГЕРБ тогава. То всъщност, като погледнеш, Мехмед Дикмеси е стара класа, нали, от времето на ДПС и правителството на Симеон Сакскобургготски, но господин Цветанов, той израсна в известен смисъл в полите на НДСВ на времето. Чисто заедно експерт. С Бойко Борисов. Чисто експерт, аз не съм бил политически експерт. Но все пак, признава се от много хора, че това правителство, първото, по време на 39-то народно събрание на НДСВ заедно с ДПС, е било успешно. Защото имахме кауза, НАТО, имахме влизането в Европейския съюз и всички тези законопроекти. Икономиката вървеше по-добре, царя наложи един по-умерен тон. Всичко това може би е свързано с някаква носталгия. И сега имаме кауза Шенген и Еврозоната, но не се обединяваме сякаш за тази кауза. Не се обединяваме, но може би ще се обединим някой ден. Господин Дикме, при едни вече споменахме предсрочни парламентарни избори, какво ще се промени в политическата картина? Нека да не бързаме с предсрочните избори. Аз все още мисля, че има шанс за съставен на редовен кабинет. С кой мандат? С втория мандат. Втория още сега? Да, вижте, аз тук в вашето студио преди един месец казах, че третия мандат е мандат на уйдурмата. Това, което се събират, нали... Това е тая дума, точно за обикновено. Вземете речника и ще видите точно за какво става. Просто. Втория мандат би могъл да стане сериозен кабинет. Сега с промяната. Но с ясно ангажиране. Не е задължително политически лидери да бъдат в случая кандидати за премиер или вице-премиер и така нататък. Те затова дават на Надежда Йорданова, понеже била по-идеологична, не, вижте, така се говори. Аз мисля, че нормално е да бъде от партията, която има мнозинство, говоря лидера, министър-председателя. Това е тяхна работа. Но много е важно посланията, които ще излъчат с издигането на кандидата за министър-председател. Ако те направят една програма, първо краткосрочна за 6 месеца, след това за 12 месеца, т.е. до местните с хоризонт говоря, с ясно, точно, застанат пред политически партии и пред ГЕРБ, и пред БСП, и пред ДПС, ако те намерят пъти, аз съм убеден, че ДПС са склонни да подкрепят, убеден съм в това нещо, биха били склонни да подкрепят едно такова правителство на мнозинството с ясна, точна, конкретна програма, дори без да участват в него с ясен хоризонт, но ако намерят, казвам, продължаваме промяната, правилният, верният път за преговори към Движението за права и свободи. Казвате обаче, че е много важно кой ще бъде кандидата за премиер от продължаваме промяната, но преди малко казахте, че е важно и лидерите да поемат своята политическа отговорност. Това следва ли да бъде Кирил Петков или Асен Василев като кандидат за премиер тогава? Не е задължително. Не е задължително. Не е задължително. Те могат да носят своята политическа отговорност, но задължително политическо лице трябва да бъде кандидата за министър-председател. Какво значи ние отиваме на избори, различни политически формации, в един момент заставаме в парламента и кукли на конци, нали, които ги слагаме за министри и не знам си. Няма такова нещо. Ясна, точна политическа отговорност трябва да се носи от екипа, който и от експерти, които ще бъдат ръководени от министър-председател, който е политик и който ще им дърпа ушите, ако трябва, когато, нали, кривната не извиняете. Дали е възможно нов политически играч? Ако има избори март месец, твърде възможно е, аз опита, който имам от повече от 30 години, съм в българския политически живот, съм правил избори в България постоянно, смея да твърда, че опита показва, че на народа не само, че сега им е писано от сегашни политически играчи, защото не от партиите, а от хората, които ги ръководят, защото те са едни и същи, но като видят, че не могат да се оправят, хората ще излезнат, ще търсят друга алтернатива, дали ще бъде отново НДСВ, защото ако питате бизнеса, аз много често съм сред хората и всички казват, най-добре бяхме по времето на царе. Всички казват това нещо. Дали НДСВ може да се възроди? Дали друга политическа формация би могла да излезе? Но със сигурност ще има алтернатива, и то е ясна алтернатива, на сегашното статукво в това число и на продължаваме промяната, ако те не изберат правилния път за промяна на кабинета. Вие смятате ли също така? Само да направя
едно уточнение за най-успешните мандати, които са били. Да, действително, по времето на НДСВ и това, което направиха, да се сбъднат мечтите на демократичната общност в България, влизането ни в НАТО и в Европейския съюз. Сега пък Шенген евентуално. Но успешният мандат, първият на Бойко Борисов, беше успешен, защото знаете, че бяха замразени фондовете, еврофондовете, бяха отблокирани, извършиха се много действия, имаше ефективност в борбата срещу организираната престъпност. Нека да не говоря пак за отвличания от поръчкови убийства и така нататък. Но промяната, която получи Борисов, и особено в последния мандат, доведе до това състояние тази партия да бъде в изолация, да бъде нежелана. Що се касае до това, което каза господин Дикме, аз мятам, че за да има успокоение и ако има такъв подход на партии, които имат подобни приоритети, които се залагат в момента в една бъдеща управленска програма на мандатоносителя, промяната с подкрепата, която ще получи в парламента, този хоризонт трябва да бъде не по-дълъг, 18 месеца. Защо казвам 18 месеца? Защото ако ние вървиме за 6 месеца или само за една година, това означава, че ако една година, ние влизаме в хипотезата 2 в 1. Представете си местни избори и парламентарни избори в тази конфронтация и в тази невъзможност да се води някакъв смислен дебат и диалог. Ние трябва да излезем от тази невъзможност да си говорят политическите партии, които са в парламента избрани и да очертават приоритетите. Ето, има приоритет, който може да се сложи. Имаме три основни приоритета. Това са Шенген, еврозоната и плана за възстановяване на устойчивост, който е правно вързан, за да можем да получим тези средства. И това, което каза господин Великов, да се мисли за един разумен, балансиран бюджет, който да не увеличава дефицита, ами да може да чертае хоризонти. Тогава вече нещата биха изглеждали по друг начин и тогава няма обществото да гледа с този негативизъм към парламентаризма, защото парламента в момента е с обществено одобрение 7-9%. За първи път в тези 30 години демокрация. Господин Великов, вашата прогноза за това, ще имаме ли правителство сега с втория мандат? Колко би издържало то? Според мен няма да има, но ми се стори интересна тезата на господин Дикме, че продължаваме промяната, ако получи подкрепа по-широко, считано от ДПС, би могло нещо да се случи, да изчакаме да видим. А смятате ли последно много кратко наистина, че ще има нови политически играчи, ако наистина е толкова черна картината и отидем на пресрочени избори? Малко е малко времето, но едно възраждане на НДСВ би могло да се мисли като някаква възможност. И една хубава възможност за републиканци за България, която действително има много качествени и стойностни хора. Смятам, че по този начин може да се появи. На избори, ако има пролета? Всичко е въпрос на разговори и на прогнози, кога ще бъдат изборите. Господин Дикме, финално. В политическото пространство, обществото, избирателя никой няма да остави свободен, свободно пространство. Вакуум. Така че т.е. да има някакъв вакуум. Така че този вакуум, който в момента оформен политическите партии с невъзможността да избират правителство, ще бъде запълнен с нов политически проект, който ще бъде подкрепен от избирателите, бъдете със сигурност, колкото и да е кратко времето. Когато царят на 16 април излезе и каза, че ще участва, никой не вярваше, че той може да вземе. И Костов, ако не беше му направил номер с още две сходящи партии, царят ще вземе 150 мандата, не 120. Да, няма такъв човек като царя, който може да поеме, но със сигурност една формация, която 30-40-50 мандата би могла. Изненадите предстоят, така да кажем. Благодарим ви за това участие в България сутрин.